и идеях нещата от съзната и дължността на дължината, която не си не може да се яви да се включва в тялото? Сигурно са щаба и ръководството го осъзнаваме, но от друга гледна точка искам така да предпазя футболистите да не прегорят в така важният бой, за който споменахте, и да покажат наистина това, което могат, своите качества, както индивидуални, така и отборни, за да може да се поздравим накрая с успех, така че спрямо тяхната мотивация трябва да работим малко по-внимателно, за да не отидем на другата края. Българско национално радио. Господин Козаков, от психологическа гледна точка, Левски ли е с предимство или Черно море, визирайки най-вече мача в Велико Търново, където вие не бяхте на Левски, но Левските губи сте 0-1? Ами този мач е доста назад във времето, както споменахте. Не мисля, че има някаква важност или някаква тежест за предстоящия утрешен двубой. Съвсем друг матч, съвсем друга форма и на футболисти, и отборна такава. Така че утре зависи цялата концентрацията, надиграването, единоборствата, естествено, агресивността и естествено и футболните аргументи, за да може да вземеш победата. Спортал. Да, така нямаме, слава Богу, така, нови контузии, всички са на линия, така че зависи от нас, мен и тренерския щаб, кои футболисти ще изберем утре да започнат, но всички са на линия, с изключение на натрайване на контузиите, така че проблеми по комплектоване състава нямаме за утре. Гонг БГ. Точките са само 3, а пък едното място зарисни би следва близо чапо и дедо това избегне вараш. И съжалявам, може да помогне това, че това си имало проблем с процеса, където вече трябва да се обиства. Ще почна отзад напред. Съжаляваме за много мачове, които изпуснаме да вземем повече от точка или 3, да не се връща назад времето, но това вече наистина е, както се казва, история. Дали първият матч с ЦСКА София, дали с ЦСКА 48, дори гостуването в Пловдив на Локомотив, така изпуснахме точки, които сега можехме за друго положение. В крайна сметка е важно да победим утре, за да може да задържиме дистанцията през преследвачите, образно казано. Ако се отвори възможност, естествено, че атакуваме по-горно място, но тук вече е важно за това, което всички говорим, да постигнем в крайна сметка, без значение през трето или през четвърто място, целта, която е участие в Европа. Други въпроси, колеги? Дарик Радио. Колко е преимущество за Левски това, че ще играете на Георгия Спорт, като няколко мача поред играете на другите, така беше програма, сега ще последва мача на Левски. Не ми да, в кръга на шегата така се говорихме с колегите от щаба, че повече прибавахме в един конкретен хотел в Пловдив с трите ни гостувания там, отколкото сме имали домакински мачове на Герена. Това не би трябвало така да има голямо значение, въпреки че разчитаме страшно много нашите привърженици, които показват гореща си подкрепа към отбора и наистина дават така допълнителна мотивация и сили в нашата игра като цяло. Мисля, че те ще бъдат помощ и със сигурност ще не бъдат така 12 играчи, както са били и винаги, за да може наистина да постигнем утре така важната победа, която искаме. Гонг БГ. Господин Козаков, с тази седмица така много се плачи относно тренерския пост в Левски. Те влияят ли ви и амбицирате ли допълнително да кажете на постото в тези задачите ти матча с най-добрите отбори в България, че заслужавате и така бройте отбори на следващия сезон? Ами първо е важно да се свърши работата. Това е най-важното и най-ключовото, да го кажа. Няколко пъти споменавах, че моето бъдеще не е толкова важно. Важното е отбора да постигне целта, а тя е класиране в Европа, защото, както знаете, това е важно и от финансова гледна точка за клуба. Оттам нататък ще говорим естествено с ръководството, но нека наистина да свършим работа, за която така в
екстремна ситуация се случи след напускането на Станимир Стоилов, тогава вече ръководството ще има думата и то ще вземе крайното решение. Българско национално радио. Господин Козаков, мнението ви за утрешния противник състава на Черно море като цяло е неудобен за Левски. Има ли някой футболист, който да ви притеснява, някой, на когото да обърнете повече внимание? Едва ли бих отличил някой конкретно, защото според мен те не са двама или трима, а доста повече. Сериозен отбор с доста футболни аргументи. Треньор, който така дълго време в лицето на Илиян Илиев е направил един определен начин и стил на работа, който така е носи успех. Много опитни играчи, които са минали и през Левски. Така че с нужния респект към Черно море като клуб и като отбор, но мисля, че ние така сме по-класни и като индивидуалности, и като отбор. Въпросът е утре да го покажем на терена, а не само на приказки. И да вземем това, което мислиме, че е наше, но то няма да дойде толкова лесно. Ще трябва толкова доста усилия, доста борба, доста агресия, естествено и спортен шанс. Дарик Радио. Наскоро казвате на една от изявите тук на една от пресконференциите, че виждате плана в мъжете на футболистите или нещо подобно, сега цитирам с памет и позитивен. Още запази ли се това усещане на вас? Да, всекидневната ми работа, наистина така вече сме я твърди, че се усещаме доста добре с футболистите и те посвикнаха така с няколко малки неща, които вкарахме като детайли в играта, но изцяло зависи от тяхната мотивация, амбиция и доказване на всеки един матч. Виждам го този пламък, продължавам да го виждам, надявам се да го виждам и утре до часовете до матча, защото това е важно, когато показваш с поведението си, с държанието си, че искаш да спечелиш даден матч. Това винаги така накланя везните в твоя полза. Вярвам, че утре ще бъде по същия начин.